Здравейте от община Драгоман. Днес ще говорим с госпожа Влашева за герба на Драгоман. Като секретар на община, една от главните задачи, които си бях поставила, е да имаме герб, общински герб. Защото гербът символизира града, символизира населеното място. Още по-важният въпрос беше какво да включим в този герб, какви елементи, които най-точно да символизират същността на населеното място на общината. Когато разсъждавахме с колегите, решихме да бъдат следните елементи основни за герба. Магистралата като символ на връзката между Драгоман и света. Ключа като символ на границата, защото ние сме гранична община, и връзката ни с историята личи от фона на три уши в дъното на самия герб, и това са трите основни елементи, които символизират, които имат символно значение в изображението на герба.